коалицията на ДОСТ. Уважаеми представители на медиите, ще ви представя позицията на партията ни по отношение на президентските избори. Нека започна с най-важното, че макар в началото на третата седмица от тази, да не влизаме в третата седмица от надпреварата, мисля, че най-важното предизвикателство, пред което е изправена страната ни, все още не е в центъра на политическите дебати. Дори мисля, че не се проклядва и в периферията на кандидат-президентските дебати по обществените медии. Става въпрос за посоката, в която ще се развива България в условия на тежка геополитическа криза, която изживяват Европа и светът. Ние смятаме, че България трябва да се развива като много ясна, категорична евроатлантическа държава. И точно за това, когато огласихме позицията си, че няма да участваме в тази надпревара с своя кандидат-президентска двойка, ние направихме усилие да очертаем профила на бъдещия български президент, така както го виждаме ние с нашите критерии. И казахме, че президентът трябва да бъде преди всичко откровен европеец и атлантик. Какво означава това? Първо, да има много ясна позиция за проблема, който породи геополитическата криза и кризата в Европа. Военната окупация на Крим от Русия. Ние смятаме, че президентът Атлантик трябва да има ясна позиция по този въпрос и да заяви, че санкциите, наложени на Русия, могат да бъдат премахнати едва след като се отстрани първопричината. Тоест, Русия се оттегли от Крим и Крим бъде възстановен на Украйна. Това беше първият критерий. Вторият, ясна позиция относно проведените избори за руска дума върху чужда територия, собствено на територията на Крим, на украински Крим. За нас в тази част изборите са незаконни. Не чух нито един от кандидатите да се произнесе категорично по този въпрос. И третият критерий. Външната политика на България, разбира се, че трябва да търси баланси в отношенията с всички държави, но не от позиция на неутрална държава, а от позиция на страна, реален член на Европейския съюз и НАТО. Ако ни питате дали сред кандидатите има такъв, който да покрива тези високи критерии на ДОСТ за президента Атлантик, ние ще ви кажем, че с огромно съжаление констатираме, че не бихме могли да кажем за нито един от кандидатите, че покрива тези критерии. С оглед на казаното, изглежда най-естествено ние да се насочим към последното квадратче в бюлетината. Не подкрепим никого. Новината е, че няма да направим това. Не. Ще имаме ясна, категорична позиция за подкрепа, защото като млада партия, която носи със себе си нов демократичен ресурс, ние няма да бъдем партия на бойкота. Ние ще бъдем партия на активното участие в политическите процеси, затова и на тези избори ще участваме с ясна и категорична подкрепа за един от кандидатите. Въпреки резервите, които вече изразих. На принципа на изключването, с оглед на профила на нашата партия, е изключено да подкрепим когото и да е от левите кандидати. Мисля, несериозно е да говорим за подкрепа за когото и да е от независимите кандидати. И остават кандидатите надясно. С
С огромно съжаление искам да заявя, че не е възможна наша подкрепа за господин Трайчо Трайков, макар да бях респектиран от участието му в телевизионни дебати, в които той единствен много категорично артикулира темата Крим. Но това не е достатъчно. Ние, като демократи за отговорност, свобода и толерантност, не можем да подкрепим кандидатурата на господин Трайчо Трайков, защото той е представител на една коалиция, която носи отговорността, дори бих казал историческа вина, за вкарването на българските крайни националисти, определени в специален документ на Съвета на Европа за нацистски, фашистски формации. Помните, че в началото на мандата на това 43-то Народно събрание, дори след посещението на Джозеф Дойл, точно реформаторите буквално изрекетираха премиера Бойко Борисов патриотичният фронт, така нареченият патриотичен фронт, да бъде привлечен като официално, като част от също така официалното и формално парламентарно управляващо мнозинство, което да стои зад кабинета Борисов 2. Припомням, че реформаторите не се съобразиха дори с категоричните препоръки на председателя на Европейската народна партия. Освен това, господин Трайчо Трайков е кандидат на коалиция, която и сега във връзка с актуалния проблем, промените в изборния кодекс, вместо да заявят категорична позиция за защита на конституционните права на българските граждани, а именно да отпаднат ограниченията за брой секции не само в Европейския съюз, а във всички страни, те побързаха отново да образуват съюз, тематичен този път, с Патриотичния фронт и стигнаха до едно антиконституционно съгласие ограничението да бъде премахнато за страните членки на Европейския съюз, но за стотиците хиляди български граждани, които живеят в Турция, това ограничение да остане в сила. Реформаторите носят отговорност за това, което най-вероятно утре ще бъде гласувано на първо четене. Забележете, освен всичко друго, той е кандидат на коалиция, част от лидерите на която дори отиват по-далеч. Те имат ясна позиция въобще да се забрани гласуването в Турция. Не са в 35, а да няма нито една секция. Помните тази позиция на господин Радан Кънев, която най-вероятно ще чуем и утре в пленарна зала. Решението на Изпълнителния съвет на Демократи за отговорност, свобода и толерантност, взето след дълго заседание вчера, е да подкрепи кандидатурата на госпожа Цецка Цачева за президент на Република България. И тук следва според мен най-интересното. Знам, че е трудно да се разбере, защото наистина е необичайно. Може би дори е прецедент. Но ние ще дадем тази подкрепа без тя да е поискана. Не съм имал разговор нито с госпожа Цачева, нито с премиера Бойко Борисов, председател на ГЕРБ, нито с когото и да е от ГЕРБ. Защото ние не споделяме принципа. Няма да дадем непоискана подкрепа. Знаете ли защо? Защото това изречение няма да дадем непоискана подкрепа ни мирише на покана за сделка, за търгашество. Ние не разбираме политиката като сделка, като търгашество. Когато има принципи, може да се даде непоискана подкрепа. Казах ви, че тук става въпрос за най-тежкото предизвикателство
предизвикателство, пред което е изправена България през последните 15 години. Ние си мислехме, че евроатлантическият път на България се радва на консенсус. Смятам обаче, че ако президентската надпревара бъде спечелена от който и да е от левите кандидати, ще се породи сериозен риск за евроатлантическата ориентация на България. Защото вие ще чуете всеки от кандидатите да казва: няма спор за членството на България в НАТО. Ние сме за НАТО. Само че това е декларативен атлантизъм. Ако тази позиция "ние сме за НАТО" не бъде продължена, например, с категоричната теза, че въпросът за санкциите за Русия може да бъде поставен едва след деокупацията на Крим, то този човек вече не е атлантик. Той е декларативен атлантик, но не е реален атлантик. Този въпрос е много важен поради още една причина. Нека да си припомним, че окупацията на Крим е най-бруталното нарушаване на международното право. Обърнете внимание, че това се прави от страна, която същевременно е в двойна функция. От една страна нарушител, от друга страна обаче е постоянен член на Съвета за сигурност на ООН, който е призван да гарантира международното право. Русия е изправена на вето. И за това реабилитирането и на международното право минава първо през деокупацията на Крим. Уважаеми колеги, ние ще участваме достатъчно активно в тази кампания в полза на госпожа Цецка Цачева и нашата подкрепа всъщност се явява и кредит. Ние нямаме предварителни условия, но днес пред вас ще изразя какви са очакванията ни от бъдещия президент на Република България. Те са три. Първото и най-важното. Тя да бъде гарант за продължаващо реално евроатлантическо развитие на страната. Второ, президентът да бъде институционален и морално-политически гарант не за декларативното, а за реалното равноправие на всички български граждани. Това означава да издига високо глас всеки път, когато човешкото право е нарушено, особено в случаите, когато се прави заради етническото и религиозното различие на човека. В малко по-конкретен план това означава държавният глава да налага вето на закони, в които се съдържат дискриминационни текстове, какъвто е и проектът за изменение в Изборния кодекс, които проекти ще обсъждаме на утрешното заседание. Ако парламентът се заинати и преодолее ветото на бъдещия държавен глава, тя трябва незабавно да сезира и Конституционния съд. Защото да бъдеш президент на всички граждани също не е просто декларация. Това предполага конкретно и решително действие в такива ситуации. И трето, ние очакваме от бъдещия президент на България да бъде институционален и обществен лидер на дебатите за много сериозни изменения в българската конституция. Дори ще припомня категоричната ни теза, че България, за да преодолее системните пороци, пред които е изправена, рано или късно трябва да мине през ново Велико народно събрание, което или да се ангажира самото то с сериозни изменения в Конституцията, или следва да се събере за кратък мандат, за да обяви собствен
клиничната си смърт, т.е. да делегира всички правомощия, с изключение на едно – за формата на държавно устройство, на обикновено народно събрание, в което да се разгърне реформаторската мощ на всички демократични реформаторски сили в българското общество, които, по причини, които вече изразих, далеч не се свеждат до реформаторския блок. Това е много по-широко понятие от реформаторския блок, които избраха нарушение на принципи демократични, съглашателство с Патриотичния фронт в името на властта. Точно в името на властта, защото са широко застъпени в нея, те правят компромиси, които нямат нищо общо с една автентично дясна политика. И понеже вече имате съзнание, че този въпрос с жаждата за власт се усеща все по-натрапчиво от българското общество, неотдавна ги чухме с една много приятна, принципна позиция. Ако на президентските избори не постигнем солиден резултат, ние ще се откажем от властта. Искам да ви кажа, че се впечатлих сериозно, дори се трогнах. Но когато вече конкретизираха какво разбират от солидно представяне и сведоха резултата до 180 хиляди гласа, това, ако паднат под 180 хиляди гласа, тогава биха се отказали. Аз нека да припомня, че на парламентарните изборите имаха 290 хиляди гласа, 180 е загуба на повече от 30%. Знаете ли на какво ми прилича тази уж принципна теза? Все едно Хюсейн Болт да се ангажира с тържествено обещание, че ако на следващото състезание пробяга 100 метра за повече от 11 секунди, ще се откаже от кариерата си. Знаете, че е носител на световния рекорд с 9,54. Много е лесно да се ангажираш с подобни уж принципни позиции. Аз не искам да звуча самоцелно критично към реформаторския блок, но това, което правят собствено за изборния кодекс, да отстъпят от основния принцип, да се гарантира правото на избор на всеки български гражданин в името на властта, вече наистина ги делегитимира и като реформатори, и като автентично десни политици. Това е това, което исках да споделя във връзка с решението на ДОСТ. Да, даваме непоискана, безусловна, без условия подкрепа за госпожа Цецка Цачева, без да сме разговаряли с нея, без да сме разговаряли с премиера Борисов, без да сме разговаряли с когото и да е от ГЕРБ.